Здравейте, ще ви представя валутния анализ за 2 октомври. При основните валутни двойки евро-долар и паунд-долар нямаме промяна в техническата картина спрямо вчера. Еврото продължава да се търгува над възходящия тренд, който е показан на 4-часовата графика. Обаче движението нагоре от вчера и днес вече тества горната част на нисходящия ценови канал, който оформя корекцията, която се развива от 17 септември до момента, като пробив над тази линия на ценовия канал и над съпротивата 1.2935 ще даде индикация, че това нисходящо движение остава корекция, а възходящия тренд на 4 часа продължава. В обратната посока, ако имаме търговия под тренд линията, след което и под подкрепата 28.10, тогава вероятно ще се формира един по-дългосрочен изходящ тренд, като по дългосрочния предвид няколко дни и седмици, който може би ще тества подкрепата 1.2635 и 1.2440. При паунда от доста време очаквам сигнал за дългосрочни къси позиции, но той все още не е на лице. На големите графики очаквам да се формира нисходящ тренд от доста голям порядък, но все още е твърде рано да се влиза, поне според мен, с къси позиции. Очаквам приключването на вълна E от този триъгълник. Тя може да бъде скъсена, може да тества динамичната съпротива от A и C, а може и да надскочи. Така че вариантите са няколко и най-добре е да изчакаме потвърждение за това, че трендът в посока надолу вече е формиран. За момента обаче нямаме такива индикации. Имаме единствено сигнал, че този тренд, най-стръмния, е приключил, но това все още не означава, че се формира по-дългосрочно изходящо движение. Така че тук текущо сигнал за краткосрочни къси позиции ще имаме при пробив на тази тренд линия. А пък за дълги, ако търговията излезе над тази корекция, която се очертава в момента, като при пробив над 1.63, вероятно ще имаме възходящ импулс. При долар иена в дългосрочен план все още е на дневен ред сценарият за пречупване на дългосрочния нисходящ тренд. Този сценарий е активен, докато търговията е над тази динамична подкрепа. Текущо на едночасова графика виждаме, че вероятно започва корекция, която, ако действително се развие, би трябвало да се ограничи над 77 и 79 преди възходящото движение да продължи. При австралийския долар вероятно се формира фигурата двоен връх. Тя все още обаче не е приключена, тъй като трябва да имаме пробив на дъното при 1.0162, след което вече може да очакваме котировките да атакуват таргета на фигурата, който е височината на върховете, или порядъка на 450 пипса движение в посока надолу, което да отведе двойката под паритет и вероятно към долната динамична подкрепа, която е около 0.98. В посока нагоре, ако имаме търговия над тези два върха, тогава вероятно тази фигура ще се окаже тренд потвърждаваща и дългосрочният тренд в посока нагоре ще продължи. Това е за днес относно валутните пазари. Благодаря за вниманието и успешен ден!